Ден втори. Късен следобед по две причини. Защото вчера още на първо място установихме, че рибите са активни по-късния следобед. И втората причина е, че днес по прогноза и де-факто си имаше доста приличен вятър и чакахме малко да премине времето. Така че плана ни за днес ще бъде един силно крайбрежен риболов. Вчера търсихме рибите на дълбоко и въпреки че успяхме да направим така един приличен риболов, не успяхме да се разпишем с големи риби. Имаше закачен групер, имаше закачена друга, вероятно синегрида голяма, но нищо извадено. И затова днес решихме и заради времето, и заради това да пробваме причините. Така че остатъка от следобяда, с който разполагаме, ще протече в проби на подобни разстояния от брега, виждате го зад мене, на дълбочини максимум 30-40 метра. Имаме план да хвърляме към брега и да проверяваме малките дълбочини. Аз ще пробвам с PG-га, като го каствам в различни равнини и дълбочини. Стефан ще опита с силикон, Нежди ще пробва с тайравер. Ще видим какво ще се получи. Пожелайте ни успех! Малкият нос, към който сме се насочили, има доста характерен релеф. Искам да облова точно границата, на която вертикалната скална стена стига до равния грунт на дъното. В основата му забелязваме дребни риби, които следват примамката ни и аз така храна големи надежди, че тук ще успеем да направим нещо. Веднага след като приближихме, видяхме доста риби по дъното, които следват примамката и високо горе една отметка, на която си заслужава да обърнем внимание. Нежди, дигай бързо нагоре. Какво сега казваш? Може всичко. Може на дъното или нагоре? Малко нагоре виж. Ти веднага изтегли по чертата, нали? Да. Видя и дай. Тук сме хващали риба меч, може така. Може всичко. Виж са за риба меч малко става. Едно паламуче. Трябва да е хубаво. Много така на една посока дърпа. Странно е това. Ако беше пелагична риба или паламут, те се въртат кръг. Може и синегрида да е, не се знае. Хайде! Ние от кога и се каниме? Сега не действаме по пелагичната. Хайде да видим. Не. Нещо друго е, защото ако беше пълнуш, ще я подивява по същия начин. По-отивам и аз към синегрида. Стъвчо, да ми прехвърлиш кепа, когато можеш. И ако е синегрида, сигурно е. Това малко петки. Добре. Кой цвят ти е последен? Блако. Бял. Имаш още. Нищо не се вижда. Няма цвят още. Важното е да има резултат. Резултат, ако има. Добре, до тук 2-3 минути вадаме. И още не сме видели белия цвят. Гледай само Нежди да си обърнат към камерата, ако можеш. Ако беше пелагична, тук ще да натиска сигурно. Значи на дъното, сигурно 8 метра над дъното, вече сме на бяло. Виждам рибата, да. Ай кепчета. Охо, аз тук е кепчета. Дай от тази страна, от тази страна. Ого. Добро е.
Синегрида. Добро е. Дай насам. Не бе, дай тук дай. Няма да изпуснеш, дай тук. Това е нещо, това много риба камера. Чакай се. Чакай, не бързай. Не бързай, фанал си я. Чакай да покажем на хората. Това е хубава риба. Това е вечеря от мене днес. Браво. Чакай само за мен. Чакай, не бързай, тук няма бърза работа. Виждате ли какво става в момента? В реално време екшън. Да. Я вижте тук. Чудесна риба. Ама аз казвам винаги, силикона и тежестта трябва да е никой. 4-5 кила е, да кажа, петица си отива тъмън. Чудесна риба. Какво каза Нежди, силикона трябва да е... Силикона и тежестта трябва да са такъв никой. Казвам ви да няма тъмън. Има хубави резултати. Гледай, май за не са само е закачени. Направо се огледа в това. Дай да дигнем сега лекичко. Пусни малко влако. Чакай се. Златия. Чудесна риба, браво Нежди. Някой трябва да отсрами отбора. Значи големите синегриди били на плит, както и предполагах. Обаче друго, знаеш какво ще кажа аз? Другото, което се сещам сега е, че и вчера още установихме, че рибите кълват късния следобед. Да, и сега сме пак сте добре. Търсихме на дълбоко, търсихме на по-плитко и сега сме на най-плиткото и се оказа, че ги намерихме. Нали? Чудесно. Над 5 е сигурно. 5 кила има минимум. Хайде, хвани я хубаво, искам да ми я покажеш. Само внимавай да не е скепа, ще разплетем купите. Седни сега там, знаеш, показвал съм ти го и преди. Седни там отвръща. Ей, това е вече. Приятели, ето. Нежди каза силикон Нико и глава дори трябва да е Нико. Иначе не става. Но в момента не си е сложил шапката Нико. Забравихме. Чакайте сега, така леко да го хвана с камера. Никой не следи какво се случва. Стана вече. Изпуска вече. Нежди, кажи финални думи, нещо кажи. Финални думи, чудесна риба. Благодаря за това, че ме запозна с Нико. Нико е добър приятел. От това вече какво може да се каже, просто нямам думи. Нико и тая риба си я върха. Видяхте какво се случи преди малко. Уникална риба още с първото спиране. Това е много добър знак в моите очи. Дано да съм прав и за остатъка от следобеда. Продължаваме в същия дух. Рибата излезе на дълбочина около 30 на метра, на тай ръвър 6 инча. И както каза Нежди, трябва дори и уловото да е Нико. Пожелайте ми отново успех и ще видим какво ще се случи до залез слънце. Дано тази риба не е единствена. След като Нежди хвана тази прекрасна синегрида, и аз имах един удар, ама за съжаление нищо повече. Така че продължаваме да търсим в същото направление, горе-долу на 30-32-3 метра
от брега и се надяваме, че ще успеем да се разпишем с още някоя толкова хубава риба. В момента съм подготвил смяна на джига, ето вижте. Минавам към нощен режим. Нажди, айде, къде си негри? Търсиш? Айде да ги подкарваме, че слънцето пада. Да, влизаме в час пик за синегри. Там не е време. Ами търсим, ама да знаете, май открихме. Когато видите такива отметки на сонара, почти 100% гаранция ще ви клъвне. Голяма риба, викаш, в течението. Той ще. Ама трябва точката да го такова, има. Сега ще оправим точката, аз просто ми оставате всичко да върша. Това е професор е трудно, не знаеш. Все пак ще имам някакви възможности. Точката оправим. Колко казах, че беше? 23. Нещо такова видя. Аз залагам на синегри, да се може и короната да е. Също така. Добре, остави. Ще трябва да въртим. Сега такива работи да говориш. Няма. Какво изпускане за клипът да става? Ей, не жди. Знаеш ли тия неща? Защото се пораздирам ли? Тук да пуснат, защото ти спрял почти тук. Ей, тук и още на 20-30 метра. С спирането няма и пускане. Удари като такова, като древосъкване, че се получи. Значи, на първия час риболов завършваме добре. Добре. Не знам, тая е по-корава от миналата. Да, е по-голяма със сигурност. Така ми говори, ние сме за големи по принцип. Ако я си не видиш, има и рекордна да ти кажа. Кантарче няма на вайцата, ама да видим, има и някои деца по-машкарчета просто. Може. Плавно, да бързаш, тук пъшна работа нямаме. Значи, какво викаш? Напипахме накрая вакса. Течение, тук и направо на точка, на непознат район. Абсолютно. И напипа място. Абсолютно. Ами, не ми се отдава много да лова и аз. Защото позиционира, спира и пуска и... Да. Общо взето успявам само да пусна камерите и да коментирам. Нищо да е. Важното е, щом лодката хваща, значи всичко е 6. Всеки един успех, всяка една победа е дело на всеки един член на екипажа. Това да го знаете много добре от мене. Много е важно. Без значение кой държи вайцата, кой държи волана, всички участват в лавенето на една риба. Сега примерно Стефчо трябва да вземе електрическия двигател дистанционното и да ми го подаде. Работа е за екип. Под чай го има карабинка, бе. Нищо е. И сега просто ще трябва тази голяма риба малко да я борим и с електрическия мотор. В момента върта, за да може нежди да е от към дрейпа, а не да му минава линията през лодката. Така по-лесно, нали? Виждаш си чудесно става. Така. И грижим се за екипажа, нали знаеш? Нали сме отбор? Teamwork се казва. Еми не знам, на първия час втора риба вадиме, надявам се да не е последна. Казах ви нещо по-рано, сега ще ви го кажа пак. Дълбочината може да я видите зад мен, ето го сонара. Изключително много ни помага, защото разпознаваме грунда. В момента е 39 метра, почнахме на 35
точно зад нас, сега ще ви покажа, е мястото, на което искахме да хвърляме, т.е. аз исках да хвърляме. Ето го тук. Виждате го това мазньоч по повърхността на водата, това е турбуленция следствие на течението. Отдолу има или пад, или възвишение, или сблъсък на две течения и затова се получава това разбъркване в течението. Точно там, малко над това място спряхме, за да може да пуснем и линиите, течението да ни изнесе надолу до тази точка. Нажди докъде го докара? Ами има още май 20 метра. С кепа как сме? 15. Степчо, дай ми кепа на мен да вземи тази камера. Само трябва да пуснеш да снимаш. Ключа на мен само трябва да пуснеш да снимаш. С червеното. Ясно, вяло ме. Видя се долу рибата. А? Видя се има вече отражение. Добре. Ама снимай и нажди и не... Браво. Отново прекрасна риба. Синегрида, както познахме по-рано. Браво. Няма бърза. Нямаме бърза работа. Ами, приятели, не мога да кажа, че е по-голяма от другата. Не е по-голяма, обаче е мъжкарче. Научихме още. Мъжкарче. Давай да вадим, айде. Хващай хубаво кепа, така ще го щупиш. Бабанка, охо майка. Дай тук. Браво! Чудесна риба и много хубав цвят. Това ми е любимия, то синия цвят ми е любимия. Чудесна риба. Яха, че ще се разкача. Това не може да я хване цялата. Ето да се хваща. Виждате ли я добре? Цялата. Ето го тук. Нежди вече взе до центура. Взе до центура, а до година ще го произведем професор. Професора като е тук, значи нещата стават. Иначе е трудно да ви кажа. Да. Еми, не знам. Учи, докъде? Не знам как да ви го кажа, но имаме време за още няколко синегри. Ами преди малко Нежди избра една локация, защото аз си сменях джига. Видяхте какво стана. И стана въпрос за теченията и за това място, което ви показвам, където се сблъскват течения или има подводно препятствие, около което водата създава турбуленции. Трябва да знаете, че това и друг път съм го споменал, има огромно значение за риболова. Тези места са места, в които големите хищници лесно си набавят храна. Затова трябва винаги да им обръщате внимание. Сега видяхте, ловихме много хубава риба и аз се връщам обратно точно на точката над тази турбуленция, за да може отново да пуснем примамките. Плана ми е следния. Закотвяме се там с електрическия мотор. Облавяме 10-15 минути и ако нямаме резултат, просто ще откотва и се пускаме по течението надолу, за да ни носи. Имаме едно трасе около 100 метра минимум. Сега, докато вадехме рибата, минахме по него и успяхме да го видим, в което има доста дребна риба и мога да кажа, че имаме шанса да ковнем още нещо. Дано късмета да продължава да бъде с нас. Ами момчета, за съжаление си останахме с две риби, но пък са много хубави. Така че очаквайте ден номер 3.
Залеза пак е впечатляващ, слънцето не се вижда, но цвета на небето е уникален. Дано го виждате зад мене. Пред такава гледка човек може само да мълчи и да зяпа. Не като теле, ами малко по-интелигентно. Желая ви успех и очаквайте следващата серия от утрешния ден.